И човека е станал, нали, постригал го така, постригал го, излезе отвънка и той човек го е казал, нали, вярващ, каза, моля малко да дойдеш с мен тук, да повредят по улицата. И по улицата всякакви хора с огромни прически, непостригани, едни тук с нови такива кичури, пък тук му е вдигната, тук има коса, тук е страшна картина. Грозно, разбереш. Да. И той човек, нали, християнин е казал на фризьора, гледай бе, по тая улица няма нито един фризьор, бе, човек. И фризьора му казва, нали, да ги пострижи тия хора, защото те са скандални, разбираш, всякакви изчанчени работи. Да. И фризьора казал, нали, християнин му казва, как пък няма един фризьор да ги пострижи, бе? И фризьора казал, ама как да няма, бе, човек, нали, аз съм фризьор, ама те не идват при мене, как да ги пострижа, като не идват в моя? И той християнин му казва, виждаш ли? Ти говориш, нали, как има страдания по света. Има страдания, защото хората не ходят при Бог. Точно така. Те се отделят от